Здравейте, мили приятели! Аз съм Надежда, а аз съм Алекс. И двамата сме на 6 години и сме от България. От най-слънчевия и морски град Бургас. От най-веселата и спортна детска градина Ханс Кристиан Андерсен. Радваме се, че днес вие сте наши гости. Ние знаем, че здравето е най-голямото богатство. Затова нашия девиз е: движи се и учи. Здравето си ти цени. Има простички неща, правилата са това. Вижте ги сега и ги спазвайте, деца. Първо важно правило – чистотата е здраве. Сутрин, като се събуди, Алекс много да се чуди. Бързо скача от леглото и сбива на чешмата. Зъби, лице, ръце и вратле. Да е бързо спретна чист, като истински спортист. Кай, Иванко! Здравейте от мен! Казвам се Боряна и също съм на 6 години. Искам да ви запозная с моята майка. Тя е лекар на много от моите приятели в детската градина. Сега сме в нейния кабинет. Доктор Николова, какво е най-важното, за да бъдем здрави и активни? Борец, има няколко неща, които трябва да знае всеки един човек, за да бъде здрав и активен. На първо място много важно е рационалното хранене, което включва всичките основни хранителни вещества, белтъци, мазнини, въглехидрати, витамини, микроелементи, приети в определени количества и съотношение помежду им. Това има значение, за да бъдем в един оптимален, така наречения body mass index и да не достигаме до наднормено тегло или пък още по-зле до затлъстяване, защото това е един много сериозен бич в съвременното общество, който е един важен рисков фактор за всички социално значими заболявания на нашия век. Друго много важно, за да бъдем здрави и активни, че знаеш да спортуваме. Това много касае тонуса на мускулите, имунната система. Въобще много е хубаво децата от най-ранна детска възраст да прекарват повече време на открито в спорт, за да бъдат достатъчно тонизирани и изтегнати. Много е важно да спазваме един добър и разумен дневен режим и да прекарваме повече време на открито и по-малко време пред телевизорите, пред екраните на лаптопите, на компютрите, защото това води до обездвижване, до затлъстяване и до всички останали сериозни болести, социално значими, с които ние се занимаваме всеки ден и лекуваме. И не на последно място, много е важно позитивното мислене, да бъдем усмихнати, да бъдем позитивно настроени към всичко около нас. Благодаря за чудесния отговор. Ще гледаме да спазваме вашите съвети за здравето ни. Второ правило. Да бъдем весели и здрави, това с гимнастика се прави. Ръце напред, ръце страни. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Хубавай. 1, 2, последно, 4. Имани кръвчета, да няма паднали ръчета, чудесно. 2 нагоре. 1, 2. Чудесни. 1, 2. Последно. 2. Трето правило. В най-полезните храни здравословно се храни. Госпожо Ананева, как община Бургас се грижи за здравословно
здравословното хранене в детските градини? Аз съм госпожа Ананиева, наистина заместник-кмета на община Бургас, който отговаря за образованието и аз много обичам моята работа. Една от програмите, по които много работим, е програмата за здравословното хранене на децата. Това, което се опитваме да правим, е да осигурим на децата качествени продукти, т.е. те да ядат най-добрата храна, която може да се предложи в нашата страна. Менюто да е много разнообразно, т.е. да има различни видове продукти, които се влагат в приготвянето на ястията, да е много вкусно, защото сме назначили в детските градини най-добрите готвачки и да има голямо разнообразие на плодове, зеленчуци, които са много важни за развитието на децата, за техния растеж, за това те да са здрави и умни и красиви. Нали така? Четвърто правило помни, редува и учене с игри. Пишат и рисуват малките ръчички. Шепнат и разказват бъбривите устички. След усърдни труд и старание, заслужена почивка получаваме. Играем и се забавляваме. Едно на земята, хвърли главичка да видя. Връщаме обратно бавно Лари, изправените оцени. И пак, 2, 3, 4 главичка. 1, 2, 3, 4. Напред, 5. Всички напред. Връщаме бавно. Не ли бързаш? И по следващото упражнение. Дигаме. Едно, почиваме на стол. 2, дигаме, почиваме на земята. 1, 2, дигаме, на другата страна. Дигаме с опънати коленца, задържаме на стол. Пето правило. Спортът е здраве. Ето ги нашите площадки за игри. И футболното игрище. Тук всеки, който пожелае, може да играе. Да, но днес е дъждов. И всички деца са по групите си. Това е нашия треньор, господин Кавраков. Ще го попитам нещо. Господин Кавраков, защо движението и спорта са толкова важни за малките деца? Защото деца чрез непрекъснато движение и тренировки децата се научават да контролират тялото си, стават много по-сигурни в своето движение. Самите тренировки също така повишават сръчността, координацията и гъвкавостта. Децата се научават също така да се състезават в колектив, в екип да играят и започват да изпитват удоволствие от самата игра. Не на последно място е и се научават да играят честно. Честната игра също е много важна в спорта. Родителите трябва да знаят, че движението, закаляването и здравословното хранене са най-важните профилактични средства в детската възраст и за един спортист. Движението може да замени много лекарства, но нито едно лекарство не може да замени движението. Така в песни, спорт и игри преминават нашите дни. Но не забравяме ли нещо, Алекс? Да, така е. Шесто правило това.
часа в леглото си поспи. И добре помни, сънят е здравето. Време е за сън. Скъпи приятели, тук нашия ден започва и завършва с мивка. Така в песни, радости и игри преминават нашите дни. Довиждане! До нови